Здравейте хора, аз съм Шора Тинти. Днес мен е един мой приятел. Кажи си името. Ghost БГ. Така. Това първо да оберем житото. Не знам защо още не съм намерил поне един даймонд. Ти си даймонти. Любя. Така да си засея. Ще си пазя компаса в мене, за да не се изгубя. Ще ми показва това към спавна. Мечът ми е по края, за да се струши. Ето тук съм копал. Там най-надолу е. Сега ще ви покажа какви ресурси Имаш. извадих от мината. Няма ли да си направиш пода с дърво или кабелстон? Смятам, но пак трябва да труша всичко. Пак да... Лягай. Пак да ги отнеса в другата къща, след това пак да се местя. Сложих кравешките пашоли. Хора, ако чувате някакъв странен звук, това е защото съседите си говорят. Не искам да отивам в мината, защото аз се изгубих и умерих пътя. Отида да събера. Какво смяташ да направя поля? С кабелстон или с дърво? С дърво. С какво? С такова бяло, такова или с черно? Бяло. Да си съвпада с къщата. Тук няма много бели, но ще събера доста. Но този клип няма да го правя. Смятам да извън кадър. Но с дъски или с такова... С дъски, не с дърво. Не ти видях това бронята с... айра. Ето ми скинат. Малко място на женски, защото с лилавото. Сложа компас тук. Да ми покажа пътя към спавна. Сега няма да събирам това дърво. Ще се върна в къщата. Стана един кабелстон. Много бързо си изникна, бе, жице. Също малко така. Написал си меча Лионел Меси. Да. Чаквайте скоро нов клип на Гари Йо.
gar.io. Направи на Gar.io. Да. Смятам да поканя някой в това оцеляване. Може би Ghost Rider BG или някой друг. Тук нямам нищо. Това са материалите, които скарах от мината. Електроника съм изкарал, но нека стои тук. Емералдите, още докато влязах в мината, поразходих се и намерих, но след това си изгубих. Тази мина проклета. Колко емералда имаше? 4? Да. Имах от първо 45 айрон. Както виждате, Envila, тия брони у мене. И ако мога да си крафна. И тук една картина. Сложа. Къде? И аз това си чува. Ето тук ще сложа. Не, над леглото. Ето. Доста е яко е. Къде? Сега първо те обера. О, не! Ама, къде си? Ето. О, Да, ти ги трошиш като куча. Жите. Сега поседи там. Тук. А скоро ще снимаш ли на компютъра? Може, но ще снимам само на Counter-Strike 1.6 и на Minecraft. Защо? Може и на това на Gar.io. Не знам, още не съм определил. Може на DCA. И хора, това смятам за този клип. Ако ви хареса клипа, моля абонирайте за мен и за Ghost Rider BG. И очаквайте скоро някой клип още. Чао!